Кметът Любомир Христов е с приемен ден. Той ще се срещне с граждани на 28 ноември понеделник от 14 часа в зала 203 на Общинската администрация. По същото време в кабинета се ще приемат и заместниците му Татяна Костова, Русица Антонова, Светлана Маркова, Найден Косев и Боян Тодоров. С граждани ще разговарят секретарят Диан Димитров и главният архитект Калин Антонов. На 28 ноември също от 14 часа в стая 317 в общината приемен ден ще има и председател на Общинския съвет Асия Спарухова. Записвания се правят на телефон 054 857 771.